този модел Isuzu. Имахме следния проблем. В по-хладно време и зимата предния прозорец се изпотява страшно много. Попитахме в сервис Isuzu дали има това нещо филтър за купето. Съответно казаха, че няма. Което е странно, все пак вентилатора трябва да смучи от някъде въздух и е редно да има филтър. След като казаха, че няма, прибрахме се и го гледахме малко по-подробно. Оказа се все пак, че има филтър. Ето това е филтъра. Така, доста е мизерен, може и да не е сменен никога, щом твърдят, че няма филтър. Това е капачката, в която седи сега. Ще опитам да ви покажа къде точно седи. Седи в предния край. Общо взето се вижда и от тук през решетката. Но се достига по следния начин. Ако имате канал е добре, ако нямате, лягате под него. Така, само секунда. Така, погледнато назад, като влезем малко по-навътре, зад тази почилка и вдигнем нагоре, ето е решетката, откъдето смучи. Тази капачка беше на тази решетка, развива се с две видейки отстрани и филтъра пада. Тук трябва да сменя филтъра, защото смучи много прах и се задръства. Така, това беше единият проблем, който установихме, че допринася за потаянето на стъклото. След малко ще ви покажа и другото нещо, което възпрепятства чистенето на стъклото. Второто нещо, което проверихме. Махнахме, ето тук една пластмасова корайма, за да открием хубаво парното. Ето този радиатор тук, първо, че беше доста задръстен. Интересно, защото тук също нямаше никакъв филтър. Но няма значение. Така, клапата, която отваря и затваря въздуха, който в единия случай смучи от купето, в другия случай, като се затвори, смучи отдолу от този филтър, където го показах. Клапата седеше така в отворено положение. Следователно, вентилатора единствено смучи от самия бус вътре. Което, знаете, въздуха е важен. Ако не се пусне вън за смукването на въздуха, започва да запотява прозореца. Тази клапа е останала отворена и по този начин се смучи отвътре въздуха. Така, свалихме моторчето, за да видим какво се случва. Това зъбно колело, моторчето се чуваше, че върти, но ето тази ос не се въртеше, когато се закача всъщност ето тук на клапата, на тази черна пластмаса. Отворихме го да го видим, лесно се отваря. Ето това капаче на 3 щипки. Отворихме го. Ако искате да свалите това колело, за да го видите, тук има една зегерка и шайба, маха се зегерката и пластмасовото колело излиза нагоре. Установихме, че ето в този край зъбите са изядени и то много, отгоре не се вижда, но както виждате, горния край на зъбите реално не контактуват с спиралата на моторчето. Извадихме го, видяхме, че надолу е изядено, завъртяхме го на колко се пада това? На 180 градуса, за да може моторчето вече да хваща здравите зъби. Следователно ще го използваме още време. Ако не, това нещо трябва да се смени, за да може през ето това копче, което е за обръщане на въздуха, тази клапа да работи, за да може да затваря и въздуха, който минава през стъклото, да се засмуква реално отвън. Това е. Имате малко разглабяне, за да стигнете до това моторче. Тук имаше една ламаринка, ето тя се вижда, на нея е закачено моторчето, развивате всички видеи и то пада. Това е нищо сложно, преглеждате тези неща и проблема се оправя.